В сърцето на Главинеца, залепено до град Пазарджик, малко село, голямо по дух, се крие една възможност, която чака точно теб. На метри от общината, до читалището, до църквата, до здравната служба и до тази малка библиотека, която е закачена на дървото, която събира истории. Днес се пише нова история, твоята. 1062 квадратни метра парцел, 258 квадратни метра застроена площ, 2 етажа и изба. Пространство с минало и с бъдеще. Реновирано, готово, функционално. Идеално за производствен цех, шивашко ателие, фитнес, склад и защо не здравен център. Ако си предприемач в област Пазарджик, тук не просто купуваш помещение. Тук създаваш смисъл, общност и устойчив бизнес. В място, където бизнеса среща човешкото, тишината на селото, енергията на промяната. И само на 5 минути от града. Халето в Главинеца. Просторно, подготвено, перспективно. Ще чака ли още дълго или ще бъде твоето ново начало?